Здравейте! Аз се казвам Ушна. Ушна на санскрит означава огън. Огън е, който дава живот. Това име го харесах от един филм, в който Ушна търсеше любовта на живота си. И след 12 прераждания отново го срещна, но тъй като не им беше писано да бъдат заедно, го загуби за пореден път. Така или иначе, името не е измислено, за да носи такава трагична съдба. То идва, за да покаже моето призвание да вдъхновявам хората. Да вдъхновявам хората към съзидателната трансформация. Аз вярвам, че във всеки един от нас има добро. Единствено и само добро. Аз вярвам, че 3 са основните причини, поради които ние сме дошли на Земята. Да живеем в радост, да се учим и да помагаме на другите. Вариациите за всеки един човек са различни. Хиляди, милиони са пътищата, милиарди са пътищата, по които ние изпълняваме тези 3 основни задачи. Но за всяка една душа дошла на Земята, тези задачи са точно тези 3. Да живеем в радост, да се учи, да помага на другите. За да мога да изразя по-обстойно идеите си, съм написала книга. И все още всъщност съм в процес на писане на тази книга, която съм заглавила "Когато Ушна срещна по пътя си дервиш". Книгата е откровение в 2 части – размисли и страсти. В размисли аз съм поместила мои разсъждения, проникновения за това как е устроен живота и как ние трябва да живеем в хармония в този живот, за да можем да дадем най-доброто от себе си и да получим най-доброто за себе си. В раздела "Страсти" съм поместила мои лирични творения, лирични творби, които са вдъхновени в един или друг момент от различни емоции в мен, защото емоцията е онова нещо, което ни кара да се движим, да вървим напред. Емоцията е движещата мотивация, движещата сила в нас. И ако все пак началото на всяко едно поведение стои мисълта, то емоцията е онази, която дава живот на мисълта. Надявам се, ще ви бъде приятно да слушате моите беседи, защото на мен със сигурност ми е приятно. Изподелям с вас знанието си, което от личен опит, моменти на размисли или от прочитни книги, аз съм събрала, синтезирала, анализирала и го представям пречупено през моята гледна точка. А ви просто се наслаждавайте, защото живот в радост е висшето благословие и крайната цел на нашето съществуване.